Тази продукция е финансирана от Програмата за морско дело, рибарство и аквакултури чрез Европейския фонд за морско дело, рибарство и аквакултури. Целта на процедурата е подобряване на инфраструктурата на рибарските пристанища, рибните борси, пристаните за разтоварване и лодкостоянките с цел спазване на задължението за разтоварване на уловите, включително нежелания улов и съхранението му. Финансират се дейности за подобряване на пристанищната инфраструктура, инвестиции в съоръжения за използване на нежелан улов, както и мерки за повишаване на енергийната ефективност, както и за осигуряване на подходящи съоръжения за приемане на изгубени риболовни уреди и морски отпадъци. Подпомаганите кейове за разтоварване и лодкостоянки трябва да обслужват малки риболовни кораби с дължина до 12 метра за дребномащабен крайбрежен риболов. Програмата предоставя бюджет от 18 милиона 161 хиляди лева. За безвъзмездна финансова помощ могат да кандидатстват общини, търговски дружества с 100% държавно участие, организации на производители, асоциации на организации на производители или междубраншови организации. Кандидатстването се извършва онлайн чрез информационната система за управление и наблюдение на средствата от европейските фондове ИСУН на eumis2020.government.bg. Пълният пакет документи за кандидатстване е публикуван на eofunds.bg. За повече информация посетете сайта. Тази продукция е финансирана от Програмата за морско дело, рибарство и аквакултури чрез Европейския фонд за морско дело, рибарство и аквакултури.